Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството. От началото на своето управление в село Митиново през 2007 година кметът Венцислав Георгиев поема издръжката на местния футболен клуб Светкавица. Възстановява го след почти 20 годишно прекъсване. Сега се представя задоволително в зоналното първенство Струма 2. И благодарността на местните жители и сплотяването, до което води спорта, мотивират управникът да продължава да подкрепя финансово местният футболен клуб. Приема го като вид социална дейност. Това беше мое предизборно обещание, още от първият мандат няма да го наруша, докато съм кмет, категоричен е Венцислав Георгиев. Колко ви струва тази издръжка, господин кмет? Ами честно казано, заплатата, която я получавам, почти си я... не цялата, но част от нея и по-голяма част ми помага общината, субсидията, която получаваме, която се гласува, и с част от заплатата се справям. Кое е най-сериозното разходно перо в издръжката на един клуб, макар и да е в ниша ли? Ами, разходно перо, това са разходите, които ги даваме по съдийски, по подсигуряване на картикирането на клуба, значи свързани с футболния съюз, къде са таксите. Това е някъде около, може би да се каже, близо 2000 лева, и повече, може би. Как оценявате състоянието на отбора? Ами, връщам се на това, мотивиран съм и поради тази причина, че момчетата се справят добре, вече повече от 4-5 години състава ни е така от едно постоянно ядро, момчетата се уважават, виждам, че има така сплотяване между тех и общо взето това ме кара така и да се занимавам и да постигат добри резултати, радват публиката. Пак казвам, един вид социална дейност, нямаме в селото читалище, радват ме, когато се събират по 100, по 200 човека, има дербита и вече сме с постоянството, сме на едно ниво, което е задоволително, да, за малко село като нашето. Вашия стадион също претърпя изключително добри промени. Това важен сегмент ли от подготовката на отбора? Важен е, дори ми така задоволява, като вида има момчета, които и от града идват, спортуват вечерно време през лятото. Стадионът е така в прилично състояние. Постарах се, не с мои само усилия. В началото имах така и голяма подкрепа от също местна фирма от селото, не е тайна, Иван Колев ми помагаше първата година доста и то. С него успяхме така да дадем едно добро начало и да изградиме така една хубава основа за стадиона. След което продължих да го поддържам, тежи ми, защото си голям разход поддръжката на стадиона. За стадиона в село Митиново е помогнала и общинската управа в Петрич със средства за изграждането на поливна система и ограда. Иначе около 8000 лева издръжката на годишна база на стадиона и футболният клуб Светкавица в село Митиново обобщи в отговор на наши въпроси кметът Венцислав Георгиев. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството.